Както вече съобщихме, в резултат на обилните дъждове, огромни скали паднаха на пътното платно в посока Момчилград в района на спирка Джебел. Преминаването на автомобили бе затруднено, а преди да пристигне специализирана техника, която да разчисти платното, някои се опитаха сами да го направят доколкото могат, за да преминат през участъка. Според областния управител Никола Чанев, свличането в района е единственият по-сериозен инцидент. На спирка Джебел имаше така свличане на земна маса. В момента се работи, отстранявате, но не е нещо сериозно. Аварийни екипи продължават да обхождат пътищата в района за евентуални щети вследствие на обилния валеж. В действителност, за този скат и опасните скали, надвиснали над платното в участъка до спирка Джебел, бе алармирано преди 3 години. Тогава бе показана и огромна пукнатина, прорязала скалния масив.